здравейте, потребители на The World of the Rings подкаст. Веднага аз греших гласата. Сега ще тя стана стрелец, защото трябва да шибаме къщите на хоббитите. Нищо. Камън къде ай. Change class. Yeah, I'm a archer. Fucking gotcha. Ей, защо няма огнена стрела по диалогите? Fuck. This is all gotten. Ну що, ще биш ебаната къща така. А, огън. Готова една. Да, знам. Аз я запалих. И ти преди това. Опа, уцели хента между къщата. Зовете хоббит. Абе, тука до нас и... Ента ме епи! О май гаш, тука има ента! Колко са тука нещата, бе? Фатю! Ент! Колко пъти ти е оцени? И колко са? Кое бе? Ще ми минем гръб на шибания ент. Фатю, качвай се! Стрелците не могат ли? Не, не могат. Фак! Влади, стига си ревал, бе. Но чакай да могат, шибам и хобите. Фалчу! Ох! Ох! Много ох! Fuck you, Emmett. Не, не спре. Ще те рънам с остърли Emmett. Значи огън си бъни око. Нави на ваш си бъняци. Си бъни две ми създания. Най на... Фак, ентъп! Взе удара. Тая тука къща, при която съм на един удар, е сача да лъжи. О, живот. Да го кажеш. Ма. Готова. Довеши. Окей. Тук аз ще играя с Саурон. Аз ще играя с Балрог. Защото не е за Балрог, ужасно съм сурок. Аз са е Балрог, нали? Мхм. Балрог. Аз ще ти помагам. Браво, две бъдче му нацелка на нас. Ха-ха-ха. Доста кръв има. О, фак, той тръгна към мене. О май гаш, тука ме бият хоббити и още ерти. Фак. Беше злоно. Да, мъсти за мен! Ще ти помагам, бите. Но на ерта за тебе. Ууу, браво, шиба на кръмчери. Умерамите. С къде? Баш свити го, като ми напишете на тези мога. Къде се хобито? Убили ментите. О май гаш! Голова си. Аз не ги виждам, хобитите. Аз как аз ги разбирам, как убиват бивка с капитана. Ой, ти те са... А, ето хобит.
Аз там не мога да преминем през това, през моста с Балрог. Аз ще преминем. Защото има много ентити. О, искаш да отдепам ентите ли? Не, два са просто. А, минах. Аз запалих един. Само че е то ент ме бие. О, 10. Изчетах тука няколко голова. Ай, вземете да видите толкова така. О май гаш! Ент! Айде! Види какъв хитър му на своя момент. Аз тука ги размазвам направо. Но аз убивам, аз и другите убивам ент. О май гаш! Смазани ли? То направихме го са. Да, сега ще се биеме с Гандалф. Да. И сега ти трябва да станеш Саурон. Ето го. Аз искам да го бижам. О, ето. Саурон. Ай, о, колко ми е гдев да съм по-висок. Ай, соби. И за малко теше да ме кепи. Един момент. Къде е той? Няма Гандалфко. Факай се. Гепи, Балрог. Гепи. Аз за пръв път... За пръв път с Балрога стигам до тука. Мисахме двама. Е, да, обаче... И така ще ви остана да изгледам клипа. Както и с този епизод приключва поведицата ви. Да. И за колко е. Ще правим на следващата игра. Ими газ бъдни. На халанички. И те? Да. Ими избъднат голяма на халанички. Нека да свърши клип. Ай, не, всъщност това, което казва той във филма, не става. И това е с тази поведица за конкурент. Скоро ще почнем новата. Чао! Чао!